Не очаквах да видя теб. Верно? Да. Демек знаеш кой съм, виждала си ме някъде. Да. Къде? Значи мен не си ли? Трябва ли да съм те виждал? Да. Верно ли? Явно се познаваме. Елвира, на мен не ми трябва церемония на розата. За мен ти повече място в тази къща нямаш. Мисля, че е редно ти днес да си тръгнеш още преди церемонията. Да, и аз бих искала да изтръгна. Да, до каква степен ти познаваш Мартин в реалния живот? До никаква не го познавам. Само наблюдение от работата ми, която е в тази сфера. В негово заведение съм работила по-конкретно. Но той това не го помнеше, или? Той това не го помнеше, за което аз се очудих не защото е длъжен да ме знае. Просто смятах, че като човек, който е работил година и половина в негово заведение, просто по физиономия или защото сме се поздравявали най-малко, може да ме помни, не че е длъжен.